Добър вечер! И през утрешния ден остава топло. Отново ще имаме както слънце, така и облаци. Слънцето ще бъде повече над северна и източна България, там обаче ще остане ветровито. Над южната половина ще се заоблачи и на места слабо ще вали. Над планините ще бъде слънчево, след обедните часове над югозападните масиви облачността ще се увеличи и на места слабо ще вали. Налягането ще бъде по-високо от средното за месеца. Днес на Балканите по-значителна облачност имаше над северозападните части, а в останалите места беше слънчево. Утре в по-голямата част от полуострова отново ще е слънчево. Повече облаци и валежи ще имат този път над югозападната му половина. Област на ниско налягане е причина за облачността над северозападната част от континента. И утре там ще е облачно и на много места ще вали дъжд. Над Западна и Средна Европа ще бъде слънчево. Дъжд ще вали в Испания и на места в Италия. У нас в четвъртък ще бъде слънчево. След обедните часове облаците ще се увеличат, но валежи почти няма да има. Петък и събота ще е топло и отново ще има слънчеви часове, но само до обяд. По-късно на много места се очаква да вали. Това беше прогнозата за времето. Спокойна вечер!